Здравейте, здравейте! С тази прекрасна гледка искам да ви кажа, да ви пожелая хубав ден, дано и при вас е толкова слънчево. Включваме се директно от събитието на Panasonic, което се провежда всяка година, Panasonic Convention. Може би вятъра малко жужи в микрофона, извинявам се, ако не се чува добре, но просто бях длъжен да започна с тази гледка от терасата на конгресния център, в който се намираме. Събитието тази година се провежда в Испания, в Палма де Майорка, в столицата на острова Палма. Със сигурност сте чували за нея, може би някои от вас са били. Изглежда топло, но не е, така че няма да стане за плаш, а имаме доста работа до края на деня. Може би по-интересно плаш. На мен лично ми е по-интересно.